Осми български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Второ издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. 11-21 май 2017 година. Велико Търново, България. Участие в българският национален шампионат и Световната купа по фолклор, проведени едновременно с 21-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, имаха общо 200 вокални групи за народни песни, хорове, танцови състави, фолклорни ансамбли, формации за стари градски и популярни песни, оркестри, групи за пресъздаване на старинни обичаи и индивидуални изпълнители. Главен организатор на музикалните форуми е Еврофолк Академи в партньорство с община Велико Търново. И трите музикални събития се проведаха под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, която през 2017 година навършва 10 години от създаването си. Асоциацията, в която днес членуват над 350 фолклорни фестивала, е световно призната, акредитирана организация с консултативни отношения към ЮНЕСКО в областта на запазването на световното културно наследство към Комитета за нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Успешното провеждане на 8-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк, второто издание на Световната купа по фолклор Велико Търново и 21-я Старопланински събор Балкан Фолк бе подпомогнато и от компании от бизнеса, хотели, туристически и рекламни агенции, много телевизионни, радио, печатни и интернет медии. Задачата да заснеме и предаде на живо в глобалната мрежа всички концерти имаше основният медиен партньор на форумите – интернет-телевизията Еврофолк. Официалното откриване на 21-я Старопланински събор Балкан Фолк, 8-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и втората световна купа по фолклор Велико Търново се състоя на сцената в летния театър на Велико Търново в присъствието на български и чуждестранни фолклорни състави. Събитието уважи и посланника на Индонезия за България, Македония и Албания, нейно превъзходителство госпожа Сри Астари Раджит. Приветствия поднесоха госпожа Нелина Църова, директор на дирекция култура и туризъм в община Велико Търново, и господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Ваше превъзходителство, уважаеми господин Николов, уважаеми дами и господа, скъпи гости и участници, добре дошли в старопрестолния български град Велико Търново. От името на кмета на община Велико Търново, инженер Даниел Панов, и от мое име ви поздравявам по повод откриването на 21-я Старопланински събор Балкан Фолк. Тук бих искала да поздравя Европейската асоциация на фолклорните фестивали, която през тази година чества своята 10-та годишнина. Нека целите, които още през 2007 година поставя пред асоциацията нейният създател Илиян Николов, а именно да се съхрани и популяризира фолклора на европейските народи чрез фестивали и използване на съвременните информационни технологии, да бъдат продължени и развити от наследниците на делото му. Вярвам, че тази благородна инициатива ще има своето продължение и занапред. На добър час на всички! Добър вечер на всички! Първо искам да се обърна извън протокола, разбира се, към участниците в тези три големи форума, защото за нас това са най-важните хора, които всъщност провеждат този фестивал. Ваше превъзходителство, уважаема госпожо Църова, уважаеми гости, изключителна чест е за мен да застана пред вас в този хубав момент, в началото на първите фестивали, които се провеждат от веригата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали в България.
Тази година в Европейската асоциация участват повече от 350 фестивала, което всъщност се прави най-голямата организация за фолклорни фестивали в Европа. Откривам 21-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк, 8-я национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световна купа по фолклор. Да ви са честити, да сте живи и здрави! Едно от събитията, включени в съпътстващата програма на 21-я Старопланински събор Балкан Фолк и състоялите се едновременно с него 8-ми български национален шампионат по фолклор Еврофолк и второто издание на Световната купа по фолклор в Велико Търново, беше поднасяне на цветя на паметника на Илиян Николов, създател на музикални празници Еврофолк и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Паметникът бе открит през месец май 2016 година в старата столица на България, Велико Търново, в присъствието на генералния директор на ЮНЕСКО госпожа Ирина Бокова. Една година по-късно своята признателност към делото на Илиян Николов изрази и нейно превъзходителство Сри Астари Раджит. First of all, I would like to express my greetings to Bulgarians. Първо искам да изразя моите поздрави към българите. Щастлива съм да бъда тук като посланник на Индонезия в България. Вчера, когато поднесохме цветя на паметника, беше специален момент за мен. Щастлива съм, че присъствам на фолклорния фестивал Балкан Фолк и смятам, че такъв тип фолклорни фестивали, които събират хора от целия свят, както този фестивал тук, който е международен и има участници от Азия, от Европа, от всякъде, смятам, че това е начин на комуникация чрез културна дипломация. We just celebrated our 60 years bilateral relationship between Indonesia and Bulgaria. Скоро празнувахме 60 години от двустранните отношения между Индонезия и България. Миналата година, когато аз дойдох в България, министърът на културата дойде тук да подпише меморандум за разбирателство с вашия министър на културата и от тогава аз промотирам индонезийската култура сред българите. И имаме разнообразни прояви в областта на културното сътрудничество. На 12 май всички гости и участници в музикалните форуми имаха възможност да наблюдават една от най-големите атракции на старопрестолния български град – аудиомузикалния спектакъл Царевград Търнов «Звук и светлина». Излъчването на спектакъла се осъществи със съдействието на община Велико Търново. Толкова съм впечатлена от аудиовизуалния спектакъл «Звук и светлина» на Царевец и се надявам, че ще се правят повече и повече неща от този тип, които да промотират българските забележителности, красивите гледки, красивите пейзажи на България. Звук и светлина е любимият ми спомен от България, защото всички тези светлини, примесени с история, просто трябва да се видят. Звука и светлините направиха преживяването магично. Магично представление. Сред съпътстващите събития беше и дефилето на участници в Старопланинския събор, националния шампионат и Световната купа по фолклор. То се състоя на 13 май и маршрутът включваше едни от емблематичните места на Велико Търново. Съставите дефилираха по улица Васил Левски, изнесоха кратка програма пред паметника Майка България, продължиха пред парк Марно поле и завършиха парада в летния театър на Старопрестолния град. Направи ни впечатление това, че гражданите и гостите на Велико Търново имат възможност да добият представа от участниците в фестивала. Преди още да сме излезли на сцената, да видят как сме облечени. Ние само загатваме, там съвсем леко открехваме завесата. Дефилето всъщност е една покана. Елате да ни видите! We feel so honored because we get to
Беше чест за нас да участваме в дефилето. Бяхме заедно с други групи, с хора от различни места. Срещнахме се с тях на този парад и беше магично, с много празнична атмосфера. Хареса ми много. Регламентът за оценяване на участниците в българския национален шампионат по фолклор Еврофолк е основан на конкурсното начало. Изпълненията се оценяват в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Участниците изнесоха своите репертуари пред жури в състав: маестро Георги Янков, специалист по вокална техника, Валентин Хлаваджиев и Райчо Димитров, хореографи, маестро академик Иван Данчев, диригент и композитор, Миглена Хаджипенчева, музикален специалист. Ту небото не карай коня на оная стра. Калина не да завода коди, калина не да завода коди, калина не да завода коди, завода коди от вода ире. Накривили
В рамките на 6-дневната конкурсна програма, журиращата комисия присъди на участниците в българския национален шампионат по фолклор Еврофолк 26 бронзови, 34 сребърни и 30 златни медала в отделните категории. Сред основните критерии за оценка на представенето са ниво на сложност и техника на изпълненията, костюми, реквизит, постановка, избор на репертуар, сценично поведение. Всяка година участваме в 3 фестивала и журито оценява труда на децата, като завоюваме наистина и златни, и сребърни, и бронзови медали. Радваме се много, с желание идват жените, с много любов, много обичат северняшките песни и журито мисля, че ги оцени достойно. Невероятна еуфория, защото наистина всички много се старахме, много работихме и мисля, че се представихме добре. Това е една благодарност за усилията, които сме положили. Да създадеш нещо такова, да дадеш от себе си, да дадеш от душата си е нещо много специално за всеки, който го разбира, за всеки, който го е преживял или изпитал. Затова мисля, че това е много огромно благодаря за всички нас, за това, че го правим и че даваме сърцето си. Номинация за голямата награда Златен Орфей и титлата Абсолютен български национален шампион за 2017 беше връчена на 5 от колективите, участници в българския национален шампионат по фолклор Еврофолк 2017. Очаровахте и публика, и жури, и моите комплименти получавате сега. Благодарим ви. Ние също сме доволни от това, че за поредна година гостуваме тук на този прекрасен фестивал, за това, че се представихме много добре, всички състави, солисти. Аз наистина съм много доволна и щастлива. По принцип изпълняваме песни от всички фолклорни области, родопски песни пеем, тракийска фолклорна област, пиринска фолклорна област. Ръководител съм на Тракийското дружество Родопи в град Асеновград. Успяхме да привлечем нови хора, които да продължават песенното изкуство. Опитвам се чрез работата си като преподавател в Обединен детски комплекс в Асеновград да подготвям млади изпълнители и така постепенно да влизат в ансамбъла. Млади хора, които да продължават да пеят, защото това е много важно. Постарахме се така малко да направим и нови носийки, да изглеждаме по-добре. Колкото се можем, стараем се да изглеждаме добре и да пеем добре. Имаме подкрепа, работим спокойно, общината ни помага. И аз наистина съм доволна, работим много добре. За първи път участваме и много ни хареса формата на Балкан Фолк. Включихте се и в националния шампионат по фолклор, от който взехте едно от най-големите отличия. Номинирани сте за Гран-при. Да, за което много се радваме и се надяваме да го спечелим. Ние всички сме създатели на състава, по тяхно и мое желание. Станах им ръководител. Вече от година и половина работим заедно, имаме доста награди. Навсякъде участвам с автентичен фолклор. Носиите са над 100 годишни, от раклите на бабите са.
и цървули, чорапи, престилки, завелки или ние в нашия край казваме фусти и вълненик. Момите са носили кадифени престилки по принцип, а мъжените са носили вълнената носия. Хайде сега да кажете и за самите хора, които видяхме на сцената. Как се наричат, какво е специфичното за тях? Първото, което е специфично е, че са автентични и те са 100 годишни и те са от нашия край. Алунело е първото хоро, второто е Старинско, третото е Калуш, а двете разработки, които видяхте, те са мои, направени по автентични стъпки от автентични хора. Точно сега сме много развълнувани, защото тъкмо слизаме от сцената, от представянето, от което сме доволни и не може да не се радваме на всичките тези престижни награди, които ни бяха връчени. Поздравяваме ви и вас като организатори, защото за да дойдем за пореден път тук, значи има за какво. Трио Калина е създадено преди 3 години. Намерихме във времето госпожа Денева. Типично по-женски, с хъс и усет към песните, които подбираме и правиме заедно. Ни се получават нещата и общо взето се забавляваме и се радваме, че можем да представяме българския фолклор. Водим се най-вече от автентичното начало, разбира се и обработки, които ни харесат. Знаете как е, според случая, според регламентите, според празниците, момичетата, освен че пеят, те разполагат с една много богата колекция от автентични народни носии и по големи празници, какъвто в Казанлък е празника на розата. Те се вписват с прекрасни изложби. Много си харесвам работата с тях, много е приятно, много е истинско, много е вълнуващо. Оттам долете я, мила джиленко бреджанам, два сиви голуба, мила джиленко бреджанам, два сиви голуба, мила джиленко бреджанам, два сиви голуба. Легнала е малка мома, градинчица под ючица, одолиде у дома до звраня коня, гледа доле, гледа горе, па се гледа малка мома. Па се гледа малка мома, като спеше под ючица, хвърли дюля, прехвърли я, хвърли друга, удария, хвърли друга, удария, удария, събудия. Развълнувани сме, разбира се, много щастливи. Наградиха ни, не сме очаквали такава висока награда. Отскоро сме хор, нямаме и 1 година. Идеята беше на Влади. Аз, разбира се, приветствах, защото на мен това ми е мечтата.
Музиката е моят живот. Винаги съм искала да се занимавам с музика, с пеене и разбира се да обучавам и по-малките. Както виждате, имаме приемственост между поколенията, различни поколения в хора и това за мен е едно огромно удоволствие. Идеята за да направим хор към ансамбъла дойде като естествено продължение от развитието на фолклорния ансамбъл. Започнахме с танцов състав, сега имаме хор, за бъдеще ще имаме и оркестър. Представихме песни от северняшката, тракийската, шопската и добруджанската фолклорни области. Това може да го видите по нашите носители. Българани създадохме през 2011 година като сдружение от ентусиасти, самодейци, танцори. Единствената цел беше да се забавляваме, да танцуваме, да запазваме българския фолклор. И се радваме, че за това кратко време, само 6 години, ансамбъл се развива в много добра посока. Преди 2 години тук на националния шампионат станахме национални шампиони с танцовия състав. Сега имаме номинация за Гран-при с хора. Надяваме се на следващото ни участие, което ще бъде на световния шампионат, така да се представим и да вземем и световната титла. номинация ще участвате в крайното класиране, където ще се разпределят местата за първо, второ и трето място на шампионата. Как се чувствате обаче в този момент? Благодаря много добре. Благодарение на тези млади момичета. От 10 години съществуваме, но то са се сменили много деца. Това са почти нови. Малко са от стария състав. Повече в Шопската област играеме, Северняшко малко, Тракийско малко. Къде се намира село Новачене? В община Ботевград, близо сме до София. 1200 човека живееме. Общината ни е голяма, с много също забележителности имаме и ние. Има какво да се види там. Как ви се получават нещата? Ами с много труд. Значи играят много, забавни са, перфектни са и доказват себе си. С повече усилия, по-добри резултати ще имаме. Но надявам се да напред още по-добре да бъдем. Благодаря много и на вас, и на целия екип. Част от участниците в Старопланински събор Балкан Фолк и Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк имаха изява и във второто издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017. В зависимост от нивото на представенето си, всички участници получиха точки за класиране в световната ранглиста по фолклор. В състезателната програма на Световната купа по фолклор участие взеха десетки състави и индивидуални изпълнители от България и чужбина.
Журито на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 отсъди за участниците в форума 7 бронзови, 4 сребърни и 16 златни медала в 9 категории, структурирани по жанрове и в 2 групи, според възрастта на изпълнителите. Номинация за участие в селекцията за първо, второ и трето място на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 получиха 6 творчески състава. Ние сме от Индонезия, от Аче и по-специално от банда Аче. Студенти сме. Работим заедно за развитието на изкуството на танца. Танцът, който представихме, е традиционен и се нарича Мусари Сари. Мусари Сари е от ачекската култура. Включва движения, които наподобяват, имитират работата на земеделците в този район. Instrumen ini sendiri yaitu rapai. Това е рапаи. Този инструмент наричаме серуне кани. Той е ачекски инструмент. Kita senang sekali. Много сме щастливи. Ние сме много щастливи от медала. Нашата усърдна работа е възнаградена. Много сме щастливи. Ако ни поканите, ще дойдем отново. Здравейте и добре дошли в Велико Търново. Радвам се да се срещнем дните на Старопланински събор Балкан Фолк Нощи. Тук трябва да уточня, че участвахте и в националния шампионат по фолклор и в Световната купа по фолклор, от която вече имате спечелена номинация за участие в класирането за Гран-при на купата. 2 златни медала. Как се чувствате? При 2 златни медала и при това красиво нещо, предполагам всички около мен се чувстват много щастливи. С какви песни се представихте? Песента е родопска, Горица е ситна зелена, само че с обработка моя, специално за хора, за възможности на женски народен хор. И Слънчице миломамино. По принцип участваме целогодишно
и в общински, и национални шампионати, световни шампионати, регионални. И имаме доста спечелени първи места, златни медали. Благодарим на журито за това, че ни оцени, на организаторите, и дай Боже за напред да има повече такива фестивали. Радвам се, че има около нас и млади хора, които продължават да се занимават с фолклор, и дай Боже за напред повече фестивали, повече такива хубави награди. Чувствам се добре. Радвам ми се, че вземахме тази награда и това ни задължава повече да работим. Всичко върви по план, както сме се запланували, с участие в Европейския шампионат по фолклор, на различни фестивали, на различни места, и си пожелаваме здраве и много, много успехи творчески. Този състав работи от 2012 година. До ден днешен не сме спирали. Даже мисля, че нямаме и почивен месец, нали така? Един. Най-много един месец да сме почивали през това време. Този път се представихме с игри от Тракия, различни размери от Тракийска и Етнографска област, и мисля, че се справиха добре хората. Ние преди всичко се занимаваме с тракийски, но имаме репертуар от всички етнографски области в България. И така, продължаваме да работим. Assalamualaikum warahmatullah. Jaro dua belah. Atuju malam. Jaro lon siplo. Di atu ule. Ma'alon lake. Bak kaum
Salam Assalam. Wara. Jero. Kita dari Jakarta. Ние сме от Джакарта и дойдохме тук, за да участваме в този конкурс. Благодаря ви за времето и за дадената ни възможност като индонезийци да се представим в България. Благодаря, че получихме тази номинация за Гран-при. Местната култура на Джакарта се нарича Батауи. В Индонезия имаме много танци, а тези, които представихме тук, са Пукат, Рафаи и Туджаро. Този костюм е специален, от Аче. Аче е провинция в Индонезия. Женският костюм също е от региона Аче. Вашата страна е прекрасна, хората са добри, времето е хубаво, всичко в България е хубаво. Българите ни посрещнаха много добре. Фолклорът ви също ни впечатли. Беше чудесна възможност за мен и за моите приятели. Благодарим на индонезийското посолство и на посланничката на Индонезия, че ни покани тук в България. Пожелавам на този фолклорен фестивал да продължава напред, да събира много държави от цял свят. Нека следващата година или през следващите 5 години всички държави по света да дойдат и да се представят тук. Благодаря ви, България! Здравейте, ние сме танцов състав Луди Млади, 11 В клас от средно училище Сава Доброплодни, град Шумен. Спечелихте много награди с това участие тук във Велико Търново. Радвате ли се? Да! Миналата година не успяхме, в смисъл миналата година взехме в сребърен медал, който ни амбицира да докажем тази година, че можем да вземе купа и златни медали. Аз съм класа на този клас, това са едни невероятни деца. 11 клас, това не са ансамбъл, това е клас, който работят много усърдно. Събрани са най-добрите деца от Шумен, най-възпитаните, най-хубавите, най-успешните, най-лъчезарните, разбира се, най-упоритите, за да постигнем този успех днес като във Велико Търново. Многобройни са участията ни в културния календар на Шумен, множество на национално ниво надигравания, на регионално ниво, в международен план. Миналата година имаме към 60 грамоти, съответно първи, втори и трети места. Винаги сме в топ 3, така че доста отличия имаме. И се надяваме да можем да продължим нашия успех.
Идваме от Индонезия, много красива страна. Има много острови. Джава, Бали, Калимантан, Сулавеси, Папуа, Суматра. Трябва да посетите нашата страна. Добре дошли сте. В нашето училище има клас по изкуства. Юнит Кесениан Сман 28. Стараем се да правим фолклорни програми. Това пътуване е подкрепено напълно от родителите на учениците. В други държави сме имали участие в Испания, Барселона, в Турция, в Китай, в Германия и тук. Ние сме от остров Джава, но танцът е от Калимантан. Историята на танца е свързана с птицата енганг от този остров. Това е част от птицата енганг. Това са перата на птицата. Енганг е танцът за птицата енганг от Калимантан. Костюмът е за молитва. Този знак е специален за остров Калимантан. Танцът се изпълнява на специална церемония. Обикновено хората от този остров се молят на боговете по този начин, като ритуал. Всъщност този танц е повече като ритуал. Един от ритуалите на нашата страна. Фестивалът ни хареса много. Щастливи сме. Пожелаваме си да дойдем, да сме участници отново. Надявам се още следващата година. На 20 май, след края на състезателните програми на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк и Световната купа по фолклор Велико Търново 2017, се състоя официалното награждаване на победителите в крайното класиране на двата форума. Церемонията се проведе в присъствието на членове от журиращата комисия и господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Третото място на 8-ми български национален шампионат по фолклор Еврофолк 2017 е за танцов състав Луди млади към Народно читалище Правда 1905 село Новачене с ръководител Стефка Александрова. Бронзовият медал на шампионата и бронзовият трофей връчва господин Валентин Халваджиев, хореограф в журиращата комисия. Второто място на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк 2017 заема народен хор към фолклорен ансамбъл Българани с художествени ръководители Екатерина Костадинова и Владимир Недев. Съставът получава сребърния медал на шампионат и титлата абсолютен вице-шампион за 2017. Сребърният трофей връчва маестро Георги Янков, член на журито. Първото място на 8-ми български национален шампионат по фолклор Еврофолк печели танцов клуб Жарава, град Видин с ръководител Фиданка Асенова. Съставът получава златния медал на шампионата и титлата абсолютен национален шампион за 2017 година. Златния орфей ще връчи господин Калоян Николов.
Даскалов ще връчи чек на стойност 1000 лева, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. След награждаването на победителите в 8-то издание на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк 2017, церемонията продължи с обявяване на колективите, класирани на трето, второ и първо място в Световната купа по фолклор Велико Търново 2017. Третата позиция в крайното класиране зае ансамбъл Ал Асхар от град Тангеранг, Индонезия. Съставът стана носител на купата за третото място на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017, диплом и ваучер за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk на стойност 300 евро, осигурени от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. На второ място в Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 беше класиран танцов състав Луди млади към средно училище Сава Доброплодни град Шумен. Колективът спечели купа второ място, диплом и ваучер на стойност 500 евро за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk. Победител в Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 и носител на Гран-при Световна купа по фолклор, диплом, удостоверяващ първото място и ваучер на стойност 1000 евро, осигурени от ЕАФ за участие в Световния шампионат по фолклор World Folk, стана ансамбъл Сман Джакарта от индонезийската столица Джакарта. Официалното закриване на 21-я юбилеен Старопланински събор Балкан Фолк, 8-я Български национален шампионат по фолклор Еврофолк и второто издание на Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 се състоя минути след церемонията за награждаване на призьорите. Добър вечер на всички, уважаемо жури, уважаема публика, уважаеми участници и скъпи приятели. Изключителна чест е за мене да присъствам на тези огромни форуми. Изключително се радвам, че в нашият век можем да ползваме най-модерните технологии и всички тези прекрасни изпълнения да бъдат записвани, за да могат да бъдат предавани в бъдещето. Изключително се радвам, че има толкова много деца, толкова много млади, които се занимават с фолклор. Искам да пожелая на всичките щастие, радост и много здраве и много сили. Обявявам 21-я Старопланински събор Балкан Фолк, 8-то издание на Националния шампионат по фолклор и втората Световна купа за фолклор Велико Търново за закрити. Да сте живи и здрави! До нови срещи! Минало, настояще, бъдеще. Дългът да се поддържа жива паметта за историята и културата е качество единствено на отговорните към бъдещето си нации. Съхраняването на фолклора и неговото популяризиране са сред основните задачи на фестивалите, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. В края на пребиваването си в Велико Търново, мнозина от участниците и гостите отправиха поздрав по случай 10-та годишнина от създаването на асоциацията. Пожелавам и да е успешна, всички членове на асоциацията да са здрави и успех във всички техни начинания. Много се радвам, че ви има, първо. Второ, искам да ви пожелая, освен здраве, защото това е много важно за всички нас, много успехи, много състави и много хубави моменти с тези фестивали и конкурси, които организирате. Желаем ви преди всичко да сте здрави и да продължавате да правите тези чудесни форуми. Те са така едно стъпало много голямо за състави като нас да се развиваме.
С вас като екип ме свързват нашите участия с мъжката фолклорна група от много години. Това, което сме направили, сътворили заедно, остава една много дебела и трайна черта в художествената самодейност в нашия град. Толкова много ви обичам и с цялото сърце ви пожелавам успех и ако с нещо аз мога да бъда полезна, бих го направила винаги за вас. 10 години е добра цифра, а ние от тези години, поне аз съм се явявал на 5 години от тези 10, така че пожелавам още много пъти по 10 да вървят тези световни фестивали. Това е нещото, което ще подкрепя и българския фолклор, защото това е стимул. Да се явиш на световен форум е нещо изключително важно и престижно. Пожелавам господин Калоян Николов не 10 години, ми още много пъти по 10 да ръководи тези фестивали. Искам да ги поздравя всички от Европейската асоциация. Големи поздравления за тях и най-добри пожелания за това, че са създали такава красива платформа, където артисти от различни места и култури могат да се съберат заедно и да се изявяват. Това, за което светът призовава, е мир. Европейската асоциация върши прекрасна работа. Работа за пример. Моите най-добри пожелания. Бих пожелала тази асоциация, ръководена от господин Калоян Николов, да се разширява все повече и повече. И пожелавам някой ден да дойде в Индонезия, в Бали, да направи конференция. И не само конференция, но да направи фестивал там. Защото ние сме с много култури. Ние имаме 300 етнически групи в Индонезия, които обитават 7000 острова и имаме 260 милиона души. Така че ако такъв тип фолклорен фестивал дойде и се проведе в Индонезия, мисля, че ще бъде много подходящо и може би мястото е на остров Бали, така че да могат хора от целия свят да дойдат и да се присъединят към един такъв фестивал. Надявам се това да се случи и тъкмо му казах, че е добре той да продължи да поддържа този вид фестивали и в бъдеще.